Здравейте на всички! Днес ще си поговорим за Windows 95, операционната система, която изцяло промени графичния интерфейс на компютрите и постави началото на нова ера за Windows. Преди да стигнем до Windows 95, ще си припомним цялата история накратко за Windows до излизането на версията. Преди да стигнем до Windows 95, ще си припомним цялата история накратко за Windows до излизането на версията. Всичко започва с MS-DOS. Система изцяло базирана на текстови команди. За да стартираме програма или да отворим файл, трябва да пишем точни пътища и имена. После през 1985 година се появи Windows 1.0, първият графичен интерфейс на Microsoft, работещ върху DOS. Макар да бъде много простен, той постави основите на това, което познаваме днес. Ако ви е интересно, можете да гледате цялото ми видео за Windows 1.0 в моя канал. След това дойдоха Windows 2.0 и Windows 3.0, които постепенно станаха по-удобни за ползване. Windows 3.1 и Windows 3.11 for Workgroups вече предлагаха стабилна среда с Program Manager, File Manager и възможност за мрежова работа, но все още бяха просто допълнение към DOS, изискваха малко по-напредни познания. Паралелно с това Microsoft разработва и Windows NT. Това е по-стабилна и сигурна система, насочена към фирми, сървъри и работещи станции. Прости думи, предназначен за бизнес сферата. Днес използваме NT за всички среди, няма значение дали си вкъщи и на други места. Ако това също ви е интересно, можете да видите цялото видео за Windows 3 версиите в моя канал. Но докато Microsoft се стреми да наложи графичен интерфейс на масовия пазар, една друга компания вече работи усилено в тази област. Това е Apple. Apple пуска Macintosh, компютър, цяло базиран на графичен интерфейс с икони, менюта, кошче за файловете и мишка. И за него съм направил видео и можете да го гледате. Макът става хит в графичния дизайн, бизнес и образование. Тази конкуренция кара Microsoft да ускори развитието си. И тогава идва Windows 95. Проектът започва през 1992 година под кодовото име Чикаго. Кръстен на града Чикаго в САЩ. Windows 95 излезе на 24 август 1995 година и само за няколко седмици са продадени милиони копия. Тя предлага лесен за ползване интерфейс. Във версията са добавени старт бутона, след като кликвате бутона и всичко е там, програми, документи и други неща. След това е лентата на задачите. Тя променя начина, по който управляваме отворени прозорци. iComputer и Alexander Rubin улесняват работата с файловете. И остана Plug and Play. Това е свързването и инсталирането на драйверите. Windows 95 е първата Windows версия с вградена поддръжка за интернет. Има Drop Networking. След това се появява и първата версия на Internet Explorer, в началото наричан просто интернет. Потребителите вече могат да изпращат имейли и да разглеждат сайтовете. Windows 95 не просто улеснява работата с компютри, той ги прави достъпни за масовия потребител. Хората започнаха да си купуват компютър за лична потреба. До 1998 година Windows 95 имаше 57% пазарен дял, като най-новият им продукт Windows 98 зае само 17%. Дори и да изглежда като реликва днес, Windows 95 постави основите на модерните операционни системи. Старт менюто, лентата на задачите, начинът по който работим с прозорци, всичко това идва оттам. Според вас, дали Windows 95 е бил добър или не? Споделете в коментарите. Не забравяйте да харесвате това видео, да се абонирате и да натиснете камбанката, за да получите известия за следващото видео. Благодаря, че бяхте с мен. Чао и до следващия път.